Седем доброволци на Каритас Русе се притекоха на помощ на пострадалите при бедствието в град Мизия. Сред тях бяха и петима бездомни от приюта Добрият Самарянин. С изнасянето на багажа, то не е толкова спасяването на багажа, изнасянето и почистването на къщите, евентуално за ремонт. А защо съм отишъл да отида да помогна? Това не е първата помощ, че полагаме и помагаме. Хорехме на Аспарухово. Русенският екип е поддържал връзка с кризисния щаб на общината и Центъра за работа с доброволци, откъдето са получавали адресите на предварително заявилите нужда от помощ. В общи линии почти нямаше къщи в града, където да има нещо останало здраво. Всичко е съсипано. В Мизия видях в пъти повече доброволци, отколкото във Варна. Там, може би, понеже е малък град, имаше много доброволци от малките градове наоколо и от селата, докато Варна е град с десетки пъти по-голямо население, обаче доброволци бяха много по-малко. Явно все още хората на село са по-солидарни и повече си помагат. Мартин Николов допълни, че са работили непрекъснато от сутрин до вечер с кратка обедна почивка. Освен разчистването и изнасянето на негодната за употреба покъщнина, с доброволците са изривали кал и са отводнявали помещенията. За времето на престоя си от 14 до 18 август те са оказвали помощ средно на две семейства на ден.